благодаря, че дойдохте бързо. Не знам защо, но изглежда, че Кмет Гудлей кара мотор с бандата Джав-Джав. Чакалака! Това не звучи безопасно. За тази мисия назначавам Скай. Искам да използваш летящия си мотор и да проследиш Кмет Гудлей. На мото Скай, задача и дай! Добре, без патрул, поема контрол! Сега вече в клуба ли съм? Никой не влиза в тази банда без да премине през кълбото от стомана. Е, Бадуей, просто влез в топката и ни покажи колко си лоша. Добре. Чикалета, готова ли си за кълбото? Рейдер, кметът кара мотоциклет в огромна стоманена топка. Ще ни трябват всички кученца, за да спрем кълбото. Идваме веднага, Райдър! Рабъл, с лопатата си направи кълмето там! Рабъл, няма мотор равен! Ли сте, Кмет Гудлей? Да, благодаря. Чикалета започна да се замайва там. О, Райдър, не мога да се отблагодаря на теб, мотокученцата и дивата котка, че спасихте мен и Чикалета от онова колело от стомана. Няма проблем, кмете, щом сте близка с бандата Джав-Джав. Само излайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.